Судът отпрашва обвинителя, дали психологически се чувства добро и здраво, дали признанието на вина е доброволно и дали е свестен за правилната последица от признанието на вина. Дали се чувствуваш психологически здраво, дали се чувствуваш признанието на вина е доброволно, дали е под притисто, дали е под захара. И изяви, и аз се чувствам психологически здрав, нямам никакви захарни или присъдба, свестен съм за правилните последици от признаването на вина за ова клинично дело, получен съм от страна на судот за ова мое право и за последиците от